Здравей, Евгений! За втори пореден път се включи в инициативата ни за събиране на детски играчки и отново си с прекрасните ти дъщери. Какво е усещането да си празничен герой и да помагаш на деца от семейства в нужда? Здравейте! Без да звучи като клише, да помагаш може би е най-голямото удовлетворение, което един човек може да получи. Или поне аз. И в този дух искам да възпитам и моите деца. Затова умишлено ги карам те сами да избират играчките, които ще донесат тук, да са играчки, които те ползват, за да могат да усетят какво е да се лишиш от нещо в името на някаква кауза. Как избрахте играчките? Избрахме ги, понеже те преди са били на майка ни, на баща ни и ние вече поемаме рисковете. Да се разделим с тези играчки, които преди като малки с тях не си играли. Да. А лесно ли се раздели и ти с играчки? Човек като расте и те вече стават като за малките. Знаеш къде отиват? Какво мислиш, че ще донесат тези играчки на дечицата от семейство? Сигурна съм, че много ще се зарадват, че получават толкова много играчки и се радвам, че сме направили поне нещо малко. Със сигурност